Да, Стив, смысл... Топ еще и заряжен. Час еще. Да. Прилень, да, станем на целом. Да. И со свой солдаш, в принципе. Да. На прилепку, защото като статика винаги има по виду. Да. И нататък вече по... Нямаш вече, тук пушнята, снимат вече. Не трябва, че има само цял кадър. Само, нали, като приключим, ще го зумним. Добре, да го видиш. Да го видим, да го види нанесен. Да, окей. Да се види нанесен. Добре. Само, че първо ще го разнесе, да не се виждат това на валяци. Е, долу фъгъл крето. Може да се виждаш малко. А! Съм ти съм направил в режим да изпъква. Защото има различни режими. Съм надявам ти да си професионал. Да, какво правиш? Какво правиш ти? Не снимал ли съм, а той сигурно. Да, аз не съм мисля, че е работа. Аз знам кой искам да видя. Да. Скалът беше хубаво. Като точно като тръгна валята. Ти ще ми ги изпратиш като цяло, после, да. Или на DVD, или как ще ми напиши, аз ще ти кажа от тук до тук, туй до туй до туй до туй. Ами аз как да го събираш? Добре. Знам, какво ще говорим. Добре, аз ще... Не, аз ще се съобрези с матафиста. Добре. Да, с матафиста ще се съобрези, той ще ги... Значи, сега вече, първо само го разнеси едно хубаво. Ако сте да видиме да... Дали бляска? А? Ако искаш да го издухам с пистолета, да дали блясък и тогава да се зумни. Да, прав си. Ще се спра и после ще... Ще спри, да, може да спреш. Ще речи да. Не, няма да ни причава, защото му бъде удобно... Не, тук му си иди. Знаеш на страната ги подпираме и там, не? Следващото на страната ще спра. Стой. Аз съм какво направиш? Тук ще е една бялото, на другото. Ами тук с боя правил ли си го? Да, с маломашка съм го правил повече. С боя на маломашка? Не с боя, с материална маломашка. С материална маломашка, а боя тук на чек? На чек съм правил. Ти ще правил ли сега? Също, отикам. Да го сипе и да го направя по-дръпочето, не? Не по-лесно, аз мисля, че ти по-лесно, докато снимаш да дръпнеш да се. По-лесно ти да отделно да направиш близък кадър. Да. Малко излез. Пиши кутията. А, така, е така идеално. Сега, изкажи. Айди пуши да нанасяш на сцената, точно срещу чето. Да, се дръпни си ръката с кутията. Спри сега, дай ще му да нанас, почваш да нанас. Аз даже оттам, дето си нанесъл, оттам. Продължи.
Излизаш. Я малко го описвай по-добре крис-кроса, бе. Цък, цък, цък. Ти не го описваш. А, е те да се вижда, че е крис-крос. Ей, ти се плати, бе. Те ли го нанасяш всъщност антика? Да. Малко по-малко нанасям. Ти разреждал ли си? Не. Бах ти колко лесно ти върви. Да, бе, човек, аз съм го правил сам. Не, тук е малко отече. Ще да го тренам на ново пак. Не, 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 стига той то. Свърши, той някакъв лапен повече. Ако си шо ще го правим? Не. Излизи. Е, добре, добре, добре. Не, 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 не сме си окей, бе. Аз ти казвам всъщност да върши смисъл, после да го използваш за мостра от тая гледна точка. Пускостта ли? Ами, не, антика. А, там, на малко нагоре там. Е там, де ти е пътно снимаш. А, тук? Да, и малко надолу. А, е там, да. Тук нямаме зум, вон, тук нямаме. От тук надолу. Добре. Ти, че? Окей. Спираме ли? Да. Става ли? Ставим. Ще видим утре. Така. Да. Ти някак може да... Цялата пътя обаче е това сега. Цялата пътя. А, в тази писала търси. С ръката бе искаш? Е, те добре. Да. Това ще вземем една секунда само пътя. Може да има 3-4 опоти, която някакъде да стане. Да. Остей го, да, така, тупни. Да. И почваш да нанасяш. И си махай вече кутията. И се притисваш. Да. А. Още малко надолу, долу. А ти не ти липнеш? А, да, съм да не... Може не ти не виси да бъдем. А, е така, ти стиг. Ще направим после кадри с една боя, с друга боя, с... А ти се разрушите бяло. Не, тип, а пък ти, не, ти златно ще го използваш. Ще видим, да, може на бял фон. На бял фон само тук. Или някакво сиво... Искаш неутрален, бе. Няма нито начин. Тогава казвам само самата гея, не е... Какво ще става? Просто това. Още малко фъгъл в твоя ляво. Надолу. А, е това. Сега. Сега виждаш горе десния ъгъл, виждаш къде почна да пупа. Виждаш къде почна да прозира. Сега там някъде зумни. Спокойно, да. Къде е? Не, аз не мога прецена повесни. Нищо. Кое къде сме, бе? Остей го да записва. Колко ли може да записва? Ето аз сме във фъдъл, точно фъдъл. Горе десен, горе дясно. Да. Дето да пуква. Да. Нищо не виждал. Не мога да разбереш. Това и долу тръгна на пуква. Да, не искам да фана самия процес на пупване, ама я зумни още малко. Още малко. Дай малко надясно. Малко нагоре. Кажи, ще ти мисли друго.
Да, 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 тут рядом, это было 90 тысяч. Вообще воздух просто на бурже. Май не оставим. Что вы? И что? Сейчас пошло, но это у меня дом. А что правда? Если мы не за собой, мы с вами не сели. Да, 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 да. Не, не, то се вижда, что ме почнало, значи мала. Тебе точно напука на всяка рейд. Може би сам петли, повече на дърпи материал. Я, стри, ще изчакаме малко. Да, ще изчакаме малко. И тогава ще го си. Да, я вот тесно уже слышишь. Ой, ты ж вот там. А, какой еще пошел, написано там, даже и даже негатив не выглядит. Это пол процент. Это просто делается по марке, то есть 6, 3, 2, 3, 4, 5, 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
Какво ще направим един кадър на... Пусни да записваш. А, така? Айде, стига. Той и почва с мала машка по вече. Бяло, тръгна ли да покаме хора? Тръгне. Покаме ли си? Пусни да взеги покрива мала машка. А ти неща? Къде има? Как не ги махнеш? Айде, пускай. Давай, работи. Пак от дясно да почна, поли това? Да, от ляво. Да. Винаги те ли от дясно? От дясно, от дясно. По-отвънка даже може да почнеш. А, така, явно. Да. Е, ти няма и бъде сутра. Мишка се движи. Супер. Thank you.
Я его что? Мы делаем смолку. А, стрел, спорщик. Да. Спрячь. Потом. Стрел. Ты веч мол спрячь, что тут и... Я посымал туда, где зачищу. Сколько мы новые веч? Кокник 25 лет на час беш, не ли? Кой? Да. Ти? Не бе. Да, за снимание. Не бе. На за монтаже. А монтаж тебе 25 лет на час. Ага, а снимать тут? 250. За? За день? За день. Да, не на час. Монтаже там надо. Да. Защото монтаже, знаете, искат диктори, искат много неща. Да. И го аз не усетя. Чек, чек. Не, не. Аз не съм. Не виж как пука. Аз мога да взема от другия клип, мога да видя да изкарам на кадър с разпукването, защото той много си игра тогава. Ама това също разпукава? Той чака. Да, той чака просто много време, да. Пък да не чакаме толкова време, това е мисълта. Еми ние като гостяра и пишу на по-страната. Да бе, ама то трябва през цял време да снимаш. За да можеш просто да го пуснеш, да бързо кажеш как разпуква. Не, през 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бе, ти си знаеш, да. Да. Натискаш. И чакаш 5 секунди и спираш. След 10 секунди пак тек-тек-тек-тек. Да. И то де факто става една минута, която една минута запръзваш пък става 10 секунди. 10 секунди. Окей, да, да, правилно, да. От това. Куцките лопочи, няма да хвърли в момента още една. Още една минута, да хвърли да се ми това. Чакай, какво подава. Имаме продължение. Куцките ли има това, като ще взема бира и вода, и то. Каме по-ръчно. Айде сега да кажем една пани, от тук почваме, домата му царява, защото е там за най-чушките. А, ето се моята. Това е специално. Така. Ти стана супер вече. И аз в началото тръгнах много на дебело човека. Да, нищо. Аз нямам долу. Долу, долу, горе. Ти става страхотно на голяма стена. Бого, да, ако на мебелът пък е спокойно си бе мое. За дървон, какво показах дървото? Ну, буйки, бе, трудно буйки. Не знам какво искам, но така. Там са съвсем други. Да, окей. Там са други тях, за да го пука. Обяснява. Единият проблем е, че някои не правят добра адхезия към финиша. Към финиша. Може би си виждал някой на насет, на дебила, даже може си го местиш. Е, те на ръка, не го путат. Да. На насет го много на дебело, като можеш да пука и си... Още на пука ли? О, да. Да. А? Още, да. Ти още ще пука. Да. Още малко бос, те и пише. Да. Ти може да го спреш после малко, преди пъти не знам. Да, да си го спирам, аз не пуска. Спирай, пуска, спирай, пуска. Аз си, чакай да се посърнава. Да, цяло друго, цяло друго. Те, моето петна, къде съм трябва? 2-3 секунди, ето и то. Стига толкова. Това просто кадър. Добре. Обаче по различен начин покъдам на момента. Беше на вас да се покъдам. Пускай да го писаш. Давай. Давай вече. Слагай си, тъй си. Цяло трябва да си? Да, да, цяло. Може да скреш вече. Изкарай, изкарай си нещата. Така, сега вземем и другия продукт. Или ай, въобще го да записва. Добре, да. Вече okay. Слага другия продукт. Да. Да, вижда ли се вътре? Да, да. Да, а, идеално, браво. Ай, се прави го вътре. Ууу, че хубав кадър ще сте. Ууу, тук ще... Да, да, след напред. Изкарай си, да. И сега почваш да бъркаш. Почни да бъркаш. Нали? Привет, мастер, здравствуйте.
открыт. Това е такова, само вилоти правя. Пилен пясък не си правил до сега? Правил съм, но не с този материал. Те, че най-продаваното ни вече. Това ще видиш. С движенията, с които нанеси антика. Знам това? Да, ти си не така. Изкуши го това. Моля? Е, това. Да, я пусни малко, да. Снимам да си към там, докато разбърква. Да. Стига. Постигане на едно. Да. Чакай. Айде, давай. Чакай, чакай, чакай. Да. От и парче до другия го. От това тук? Да. Дай към тебе. Направи половин крачка назад, докато нанасяш напъка. Малко по-не ми е удобно. Знам, ама трябва да се вижда ръката, че. Да, знам. Това е въпросът. Още малко навътре в лес, навътре да. И там, отдолу, майка долу. Вече си се поръчу. Вече си... Свет. Хубаво става? Нагоре вече, нагоре, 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 нагоре. Да, нагоре. Ата. Надолу. Още малко в дясно, дясно и нагоре. Ата. И стига. Това е. Не, не, нямаш, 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 нямаш. Само да го върви става. А той се вижда. А. Стиг. А, е това. Ти минаваш после да го приглаждаш. Ами аз малко повече си грея, че не виждам долу там да съм. Добре, аз остави го и почни да го приглаждаш малко, ако си кажеш. Ще ти зумна как е такова. Да, аз зумни. Чакай, дай четката, дай си четката някъде, аз ще намеря. Чакай. А. Да. Ето е майсторския момент. Приглаждането. Спя. Как ти, не знаеш като постригат, да ти убират костните от глаза, много ли е това само те? Чакай. А това ще цепи ли ме? Не, не, аз си пенен песен, не? Ама с природата съм, аз съм много по-добре човек. Иначе тегло... Вижте ли го направите консистенцията малко? Или то идеята два продукта да се купят, нали? По-добре. Перлата си много често се ползва самичка. Аз съм. Хващаш, изливай вътре. Виждаш си? Надолу, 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 сипай. Сипай. А така стига и почни да се разтърпваш балека. Край. Ти. Ти, от тук ме даде лич път. Папа ги е много да. Да, работи. Е, где е бляйчето? Виждаш път. Да, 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 да,
Посрата может. А, это. Ай, да. Как не мало. Да. Стига, стига. Палус он гол. И дърпни сърката. Така, и сега почни да го разбъркваш. Давай, вземай го и... Направо... Тъбълто се вижда? Да, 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 бъркай. Ама... Точно така, точно. Да, да. Ещо. Може да се завъртиш малко. Аз завъртиш малко за дата. А, ще да влезе вътре. Да. А? Да, я. Ще да се вижда. Опа. Ето. Стига тук, стай. Айде. Стига, стига. С двете бузи. Стига. Опа. Айде. Айде, вече да ще почува да бъде. На нас е. Тук вече нямаш съхне, не махне, тъй че спокойно се го разнасяш. Както ти... Както ти... Там да не е толкова сен дебилов в огаладието. Добре, да се разнеси. Да, може да се го разнесеш. Ти е продукт, който можеш да разгледаш на всяка една цели. Да, защото той е... Той е металика. Той има два металика. Златен и сребърен. Златен е доста по-скъп. Но той прави доброкатено от една страна. Ало? Да, да. Нагоре. А. Това е, тая е края. Аз само ще вържи сам. Добре. Това е долу, много добре. Добре, ти си. Ти с бояджиска ръкавица става много хубаво. Ама не си кучи това прави 1000 клипа сега. Той то. Няма, не си играй. Един път не знаеш, го оставяш. Да, да. Това е. Да. Но то може и май тръгва хубаво да блясне, но може да го зумне, защото се вижда много хубаво. Върху релеф става много хубаво. Във ердо ардеста с някакъв релеф си направиш. Mm. Даже върху... Аз този отцветено ердо ардеста, ако искаш може да направим тук после. За тебе може да направиш на мъстър. Отцветено ердо ардеста и после отгоре го минаваш с металика. Става вече много хубаво. Но... Металика е като сън. Да, сега ще го видиш като и сън и става прокатено. Но проблема на този ефект е, че той се вижда само когато пада върху него светлина и той трябва да е косо. Кога се вижда? Защото е гладко. Но пък... Аз съм правил такива презентации в Bauhaus. Като видят антика, защото той почва да пука пред тебе. Особено на стукото, идват, ей, той как става сега, бил майката, чудят се. Рамбал, който да знае. Той е после вито. Той колегата чака на други. Абе, той отдолу, ей, тук отдолу. Като следиш долу дясно една дача пастел, нали така? Да. Не. Не, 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 не,
Да, долу дорожки малку, там долу дорожки малку. Не можешь печь, да? Да. Пошли малку долу. А, си. Да, си. Да, чакваш колко време? Всеки цел до първо да е маркирано такова? А? Маркирано. Как маркирано? А, в смисъл с штрих. Да, то е... това е зебрата. В смисъл най-доброто... най-доброто освещение. Осветление, да. Най-добре е излуча спина. Самото тело. Всяко време изчакваш? По принцип, отидам първо, може да може да може да може. Защото на хората ръка не е хубаво да играте в комната. Аз момента оставих малко повече. Да, там аз ще продавам повече. Бират се. Да върви вътре. Не, не, но Ади Корло забрави една ръка да го направим. Всички ще дават една ръка за да го направим. Да. Готово ли? Да. Аз не мога да просто как се вижда. Сега ще продава това. Дай това скобите, бъде. Ще да прави, бъде направи скоби. Не, сега е добре. Сега да Шефа може да кажа, Велко. Моля? Велко може да кажа, Велко. Волк. Волк, да. Покрили, да? Да. Да, покрили тази, да. Сик. А я се чуя, как? Снимат до някой? Така, така, така си до цяла стена. Това не е цяла стена, това е само фото. Да, да. Е, някой снима ти цели. Да, някой снима. Това ли? Не, чакай, спрял сме. За какво да го правя? Да. Той го прави много хубаво. Снимаш ли? Да. Давай, руши го горе. Да заръща. Много добър, бе. Какво дойде, сме стерия, видя, бе?
Сделано. Ты. Он получил материал, понравился, понравился. Готов. Знаешь, что он говорит? Пашу, ты его сначала выпустите, да? Дай сам там. Движение тогда следующее, да? Да, да. А, так, о, супер, стак, типа. Нет, чтобы старо не целых. Это же сидим вот так. Готов. Ты, стай. Гаси. Работи. Я тут у нас это, да? Не, има така сакана, такси за 1 евро. Едно евро пише, 1 евро. 1 евро пише. Да. Или окей такси, ама да е окей. И гледаш на прозореца да пише 70 км. Да, 70 км. 70 км. Там не е да. Горе имаш там дупка в ръпища. Имаш... Да, да. А, там. А, това, това беше. Все сюда. Что за мать? Это на край. Вот. Почти готово, разрядено. Това е. Край, край, край. Ясно, аз съм си го надеха. А, добре. Това не като го снимам. Да, да. Сега ще се вълим нещо. Снимаш ли още? Да, да, да. Ти сега го забори. Но ти му правиш пара ръка на си. Аз ще го снимам. Си. А не ме, а вече това стои като си, не може да смахнете на... Да.
Това трябва да спрем за малко. Спираме. Спираме. Пусна? Да. Так, кажем техниката на цепление. Ще го духнем и ще сложим бак и то ще покажем бакс. Е, това се излъска. Насякато еднакви, просто много голяма цапаните ми стане. Да, да разбрах. Не може все да... Е, това е. Е, чакай малко. Той е така. Я пак напред така. А, да. Не, взема един десатка. Не, добре. Прави така, прави да... А, така да приеш работа. А. Така. Я вземи нали си както го правиш ти. Да, да. Не те опираш с шпакличката и сега ще пак малко. Добре, давай, почвай. Да, така, браво. Ай сега на нас е вече. Много долу си, долу, ти си, долу. А там си. Е, това ти. Ляво, дясно, долу, това ти. Долу си изново. Нагоре се качва. Горе, ще. А там. Това ти си. Стига. Да, ето искам да заснимем. Снимай. А така, той снима вече, а така... Вече може да нанасиш. Вижда ли са как къде нанася, къде не е? Бяло, ти вижда ли си така много вижда към на камера. Абсурд. Там се вижда. Нещо мокро се вижда. Знаеш, дай да го отсветим малко. Ха? Дай да го отсветим малко. Да. Да, горе. Да. Не ста. А? Трябва на ново. Трябва да бъдем. А? Не, виж как го умеси са бяло и ти, бе. И не ста. Не, как ще го попишем и попива. Ема, за пипа ли ста? Да. И ста. Да. Към на това. Към дъската ми. Към дъската. Ад. Записваш, не? Да. Да, айде. Може на нас. Веднага, да. Пие. Да. Не.
знам дали е вариант да го зумиш. Няма смисъл. Кое е? За релефа ли? И да. После ще ги оправим релефите, не са нищо. Прямо така ще ме е тук само. Не, може да влезеш сега. Сега може да зумиш само. Сега мога да зумя, да. Дай зумя, да. Не, виждай се. А, така. Стига. Да, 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 супер, супер. Да? Да, да, да. Снимам ли, бе? Да. По-близо до това. Да, до това, да. А, така. Аз го правя по някакъв път, който ми харесва, то съм. Да. Добре. Добре, давай. О, супер, супер. Знаеш, че май е другото. Ти не е такова. Ти не е такова. Ти е другото това. Виждам това се бръща. Бъдете. Благодаря. Правдаш. Край. Да, да. На него в момента, да? Аз ще го снимам като изсетне, нали? Като изсетне. Всичко ще снимам после накрая. Стой! Готово. Така ли е видно, няма? Стойте! Къде хани? Добрава да се... Какво е? Опа. Снимам? А? Да. Снима, да. Да. Ама покажи гъбата. Да, гъбата е близо до това, я покажи. Чакам. Още към това. Малко по-надолу, ако може. А, така. А, така. Да. Обаче направя едно друго нещо. Ще я търкаш после. Или ще пригладиш ръбовете с маламашка? Не. Това не са като силикона. Не. Ти си перво. Окей, не. Сега излизаш там. Надолу само. Това не се правя това? Да, готов си, ти си готов отдавна, нали? Какво ще правиш с сухата част на гъбата, почваш да търкаш? Не, не искам да ми избърсвам. Не става. Става, ама с много натискане. Не, не искам да ми искам. Много сбъркно покрия това да не може. Само ще миним ръбовете. Да. И ще стат и те ще лъснат веднага. А, стана. Снимаш ли? Да. Снимай. Този е по-релефна глава.
скалы, да? Ну, да. Все, найди чинус. Малку на горе контейнер. А, так. А все, спри за малку. Спри. Сик. Спри. Зими мала машката. И снимай пак. Дел. Не, с металната. Металната по-добре. Аз съм да отнямал тръбовете, разбираш ли, и да стана тръбовете бери. Снимаш, не ли? Ето. Ще ти бяха белите. Ще ти бяха. Снимава, не? Да. Стига, стига, стига. Не ги ето да търкаш. Супер стана. Не бе, ти кой си играеш? Мазум долу, може би, мартиня по долу към релепка. Да, е, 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 тук. Ами и малко вляво тези всички има. Ето аз тук казвам. И там и ти всички има. Ето е, е, тук е, е, тук. Да, е този участник. Ето тук. Ти е, ти е, си готов. Готов. Това съм взел, взема перла. Остана едно глава. Да. Ай, пак, пак движението. А, тук. А, не е било, не е било, да. Не слагвай си, да имаш медлема материал. Защото ти е по-лесно после да го набърнеш. Оста, ти поставя. Той е. Иди да, ти не правиш движение в момента, само да нахвърляш материала, тъй че. Да. Няма нужда. Спаща ли го? Да, да. Много да печка. Спирам. Може да спреш. А, да работи? Да, все така. Добре? Да. Ние въобще замежим. Ето, да, Кристо се знае, че е добре. О, хубаво става. Да, снимай, той тъй или вече снима. Где да я хватиш? Какво права е това? А, да. Справ се всъщност, по-добре е върти. Трябва да се случи. А? Трябва да се случи. Да. Нищо, ти имаш време да се го оправиш, бе. Лучко става. Сега трябва да зумним някъде, ама да не е в центъра ми. Не е толкова голям брилет, те да знам. Виждал съм веднъж какво правят. Ама не бе, ти отдолу го направи си не се прилет. Ами нещо подобно е. Да, само ще на по-големи шарки. Към голямата стена на по-големи малъчки. Аз много предвид съм материала, дали си го попълни. А, новито с материала ли? Той е като чето. Ами на мен е... Аз искам като чето ти го направим. Ти им беше желанието. Подобно е. Не е чето малко тази кантори към Мандалути. Но не много, това ще е хора. Има там, аз мисля, че няма фракция, бе. Няма нищо добро, няма... Ако сте, има перечка. Само, че по-лесно е сещи. Точно така. Да. Тук ли? Да, дай се наобратно. Да, по-бързо.
чуть-чуть головы, чуть-чуть. Да. 260. Я попустился, я говорю тебе. Ты, ты. Ну и такое... Еще... Знаешь, что такое сооружение, говоря? Тут чаплю-то... После монтажа да не вырежат, отрежет тима. Вот это песен готово. На обратно. Стих. На обратно. Готово. Делайте спрады. Делайте спрады, я могу, конечно, не аж. Но ты приедешь до самого кредита, я не стерилизован чьи-то коллеги. Не, что ты там, блядь? А пускай что, ты режим кольца должен быть, блядь? Я знаю. Я даже так отстал. А не попадай, может быть, после трапа, пока еще не снимка, какой у тебя на каталога голямата с фона вече много заведено, нали, на релефа. Стига, да, все, не готовы да собираешь. Да, трябва да направим снимки ти. Искаш да ми спрашиш малко снимки? Може ще спрятаме тези. Ти дете, бъде. Е, сега последно е това, преглавиш. Е, то е супер, то е супер снимка, бе чуе. Де, то е снимка е супер за вкарам в клик. А сега ли ако са запашат? Аз по съсъм имамо, то сте са призърни. Да, има нещо такова, но много кадерен, разбираш. Работим в школа средна. Много кадерен, дори че къде си прави разни неща, да дърва лезди, глупчета ти рисува там. И сега се направил за фотоапарата. Тимир, се виждал с това, се виждал с камерите. Виждал си с камерите към филмите. Неща е, че после го дадат той с едни колани. Ей, тук. Той като едно като ризница. И камерата му е... Кама, не ли снимаш? Те си глас судедва, бе. В колите е върху. Че хубаво става. От глясата си на колите. Ааа, супер. Това е най-хубаво стана. Е, това е. Това е, да. Ще го завърте малко към тя още. Не. Виж, ще те. Аз стоих и стоих. Ааа! Не, така отиде върни. Не. Не, върни малко. А, е те. Ето е супер. Добре. Ще изкараме кадър. Дай да снимаме. Да. Ата. Ата. Е, това е. Аз не се виждам, само ръката. Не, само ръката. Нагоре, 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 нагоре. Че ръката така. А, така. Е, това е. Горе, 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 горе. Ата. Надолу. Да, надолу. Стига то, сега. То няма да горе сега. Да, нагоре, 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 горе, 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 горе. А. То, стига то, сега. Сиг, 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 сиг. Сиг, ще се лъсна. Приключаваш? Виждам се, не? Искаш да го дигам пак нещо или не? Не, не. Той е сега толкова, сега. Той е супер. Какво е това разпад?
Готов. Подожди, вас такой чекаем. Страх? А. Где твой страх? Что это такое? Все на фитнес ходит. Какая страх уже не знаю. Стой! Давай прыгнем за все, ты? После дотрсим партнерка подал. И бог в цепь его. Ты супер. Видите, только рано правишь не отвин. Пано может быть. Да, пано. А, нет, сцена. Вопреки еще в каталоге, лежат на сцене те. Малка разлика-то. А что мы направим? Все исчез. Не, я не буду пустишь. А? Ну, блин, я не могу принять за это. Как курави без тебя. Ты много хуже, правильно? Готов. Опа. Опять, что много Значит, получишь материал на сегодня. Значит, все. Не однако. Ну, это ясно. Или ты или удовольствие не однако на лесе. Ну, я делал сам на сегодня. Да, да, например, ну, только я, может быть, сегодня на лесе алкогол. На сегодня я не делаю. Только не так много. Да, вы можете, а потом... Только не вину, как на лесе сегодня. Това се получава интересно в рубец, тя малко цяло. Речи не е. Не. Това ти е един нюанс. В момента, като са перли, ако карам в момента леко синка, защото много леко лунно синка, преплита черното с бялото с синка, да, става за хубаво. Да, става за хубаво. Това е хубаво, става за хубаво. Да. А? Сега бъркам и ставя на малашка. Да. Ето, точно това няма да го слагате да го бъркам сега, сега ще си гребна. Да. Малко по-надолу. А, така. А, ето това. Ти е. Трябва. Да. Да. Така ли? Да. Ще това? Да. Тук сега трябва да ги умим. Да. Малко надолу. Малката. Ето. Си. Да. Ти си. Ето това равнище. По-надолу. А. Да. А, сол, прибирай. И се слева. Айде, ти си. А, така, стесна долу. А, така. Малко зими, малко зимиш. А, така. А, така. Готово. Аз се чете. Готово. Значи това трябва да има едно дъно, отдолу трябва да има и да се върти. Е, и пробувам, никога че... на стойка. Разбрах, пробувам предито, който на стойка е да може да се върти. Той е някакъв лагер, бе, какъв механизъм. Добре бе, нещо, няма да е. Той ми каза, едините вика са, едините вика, той механизм, вика много скрът, като човек на 60-70 лет. От лагерто е какъв механизм. Окей, бе. Да, бе, той има някаква ос, нали? Нещо. А вика, аз примерно, карам там, вистина, бе. Добре, бе, виж сега, ти като имаш сега още по-добре, защото аз ще питам. Да. Той е минус 5, 6, 10 лева, не е толкова страшно. Защото той вика, аз вика, излизам сега вика, не мога да направя си. Това става търп, после вика, и за фото си вика. Да, след това вика, има мери, какво си едиш, то си ще стане с 3 месеца. Драскаш го на един лист, размери, да, и дебел ем диета.
Аз ще подготвя и няма, да ще го изпадне. Не,